Assalamualaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا О, вие хора, които вярвате, изпълнявайте на заповедите на Аллах и изпълнявайте заповедите на пророка и на вашите главни, вашите лидери. И ако нещо имате против тях, тогава всичките дела да оставате на Аллах, ако вие вярвате на съдния ден. И това е най-добрият начин. И за края на резултат това е много добро за вас. В този стих истинския праведен човек, Аллах Таала е даде един закон, едно право, че той трябва да показва от себе си характер на изпълнение, усъвършен начин. Може да е изпълнение на Аллах, може да е изпълнение на неговия пратеник пророк или на своите властни хора. Ако властта, ако ясно властта да дава заповед срещу Аллах и неговия пратеник, тогава Аллах и неговия пратеник, техните заповеди са по-важни, но ако в религиозните неща няма, ако власт не се бърка в религиозните закони, тогава трябва да изпълнявате на властта, законите на властта. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам е казали, че изпълнявайте на Аллах и на неговия пратеник заповедите на Аллах и на неговия пратеник изпълнявайте. Ако някой казва, че властта в Минкум не е в този стих не е Аллах Таала е казали с държавата, който някои неща
върши, които не са против нас, те са в този стих споменати. Много добре личи от Корана, че трябва да изпълнявате на държавата и много ясно Аллах е казал в Корана. И в този стих Аллах Тала ни е казал, че трябва да изпълняваме на главните или на властта на държавата. Нашето имам много ясно ни е казали Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че тези, които са срещу религия, законите, които са срещу религия, освен тези заповеди, свършен начин трябва да изпълнява на законите на държава, само ако държава не е против на религия. Сега, ако това закон, сегашните мусулмани да разберат, че не трябва да воюват с власт, с държава, тогава в много държави, където има вече раздор и войни, там може да има вместо войни и раздор, да има спокойствие. Сега няма да влизам аз в тази дискусия, че колко са виновни и властни хора и колко публика е виновен. Аз искам това да казвам, че колко действа това лошо върху исламския народ. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале нивото на изпълнението, че какво е загуба, че когато човек не се изпълнява, и за разпространението на ислама, каква е важността за изпълнението. Ахмедиците в това време може най-добър начин от себе си да показват, че изпълнение какво има, и на света трябва да показват ахмедиците, че нивото и добрината или величието на ислама, как трябва да показвате чрез своите лични примери, за изпълнение трябва да напредвате. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че Аллах е неговия пратеник и на държавата или на власт, на лидерите трябва да изпълнявате. Изпълнението, ако от сърце да има, тогава в сърцето има една светлина и едно спокойствие има в сърцето. Няма нужда толкова опит или труд, колкото трябва да има нужда от изпълнение, но условието това е, че истинския начин трябва да има изпълнение. В изпълнението означава, че на себе си върху себе си да слагаш един смърт и един вид да бъдеш клан пред властта или пред заповедите на Аллах и пред заповедите на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Последователите, съратниците на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, колко Аллах е бил милостив, че те така са изпълнявали на себе си, са жертвали на себе си за изпълнението на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Никой народ не може да се нарича добър народ и в тях не може да бъде единство. Те не може да бъдат единни, докато в тях няма да има изпълнение, и ако да има в тях недоразумение или раздор, тогава да знаете, че това е напаст на този народ. После само има напаст. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че напаст на мусулманите и слабостта на мусулманите, причина какво е била? Вътрешните интриги, къвги или само и само да изпълняват на един, на когото Аллах Тала е казале, че да изпълнявате и изследвате. Ръката на Аллах Тала е върху джамата, върху общността, и това е, че Аллах Тала обича единството,
И докато единството не може да бъде, докато няма да имате изпълнение, Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям, времето на Хазрат Мухаммад салалаху, последователи са били много мъдри. Аллах Таала е така и създал на тях. Те много добре знаеха за политика и закони на политика, но накрая, когато Хазрат Абу Бакър разиаллаху таала анху и Хазрат Умар разиаллаху таала анху и други съратниците на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва салям, те са били халифи, и когато те имало власт, тогава такъв добър начин те са грижили за държавата и за народа, че много добре може да разберете, че те имаха Allah е създал на тях, че те да владеят, и където Allah Таала е казале изпълнение, тогава те винаги пред Хазрат Мухаммад саллалаху за себе си не са мислили нищо на себе си. И каквото Хазрат Мухаммад саллалаху е казале, техната мъдростта и разум са оставили на страни. И когато Хазрат Мухаммад саллалаху е казале нещо, тогава те са изпълнявали дума по дума, точка по точка. И когато Хазрат Мухаммад саллалаху взеле абдес, останалата вода те са взели за себе си беркет. Ако всеки един на себе си е мислиле мъдър и умен, тогава ще има само раздор и те не може да стигнат на толкова голямо ниво и ранг. Аз мисля, че най-добро доказателство това има в между шиите и суните, че да няма раздор, защото в последователите на Хазрат Мухаммад саллалаху нямаше никакво недоразумение и нямаше никакви къвги, войни. И те са доказателство за това, че те са били единни. И никой не сърдиле на другия. И кой може да казва, че хората казват, че исламска религия е разпространена чрез силата или чрез сабията. Но аз ви казвам, че изпълнението е било съвършено и чрез техното изпълнение те са победили другите сърца. А моето вяра това има, че тази сабия, която те са подигнали, това е било само за себе си защита. Но ако те не дигаха тази сабия, оръжието, тогава наистина те може да победят само и само чрез езика, защото те са били съвършени за изпълнението. Тази дума, който излиза от сърцето, това нещо, което излиза от сърцето, няма съмнение, че то действа на сърцето. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че те са приели една истина и от сърцето са приели. И нямаше никакъв покус. Истината е било само пред тях. Това е истина, че истината оръжие само има за истина. И Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва салям, Хазрат Мухаммад саллалаху е уповавали на Аллах Таала и с красота и с цялата сила. И Аллах Таала е дале една сила, че към Хазрат Мухаммад саллалаху дърпаше към себе си сърцата на хората, и това е било толкова велико, че който гледаше на Хазрат Мухаммад саллалаху, той без да иска тръгваше към него и вървеше. И това, което последователи са показали, Хазрат Мухаммад саллалаху е показали своя пример, и това пример е било толкова прекрасен, че всеки един е тръгнале към тях. И днес също има те са единни
И един джамаат, който Аллах Таала създава на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, Аллах Таала е казал, че това е същия джамаат, който Хазрат Мухаммад салам е подготвиле, защото примера на джамаат, напредъка на джамаата е точно чрез тези примери. И ако вие желаете, че да бъдете джамаата на Хазрат Мухаммад салам, джамаата на последователите, тогава да бъдете като тях. Последвайте техния живот и на всекакъв начин да бъдете като тях, както са били последователите на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. В тази абзац Хазрат Масих Мауд алейхиссалату ва салам, основател на джамаата Ахмедия, много неща е откриле и обясниле. Първото нещо, което е, както преди съм казал, че първо изпълнявайте на Аллах и изпълнявате на заповедите на пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, и след това вашите лидери, които има, вашия власт, който има на техна да изпълнявате. В това има и държавата, и в това има и система на джамаата също. И за изпълнението на хилафът е над тези две неща, защото хилафът само създава заповедите на Аллах и на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, и система на хилафът е система на джамаат е под система на хилафът. Това е красота на хилафът, че ако някога система на джамаата, ако някой членовете на джамаат и чрез система на джамаата, ако има някакво недоразумение, тогава халифа вакт разрешава този проблем. И също много ясно да ви е, че както съм казал, че хилафът, изпълнението на хилафът е над властта. Халифа вакт, халиф халиф най-повече изпълнява на държава законите на държава и иска неговия джамаат да изпълнява държава на държавни закони и на власт на държавата система, който е, и в тях също може да има една духовна система. И ние сме късметли, че в тази духовна система, ние сме част от тази духовна система, и това обещание Месия, нашия имама, Аллах Таала е създале хилафът Ахмедия в джамата, който създават в сърцата властта на Аллах Таала и властта на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. И както Аллах Таала е дале заповед, че Аллах Таала и неговия пратеник трябва да чрез техните заповеди трябва да взимате решение. И това е също милостта на Аллах Таала върху нас, че система на хилафът Аллах Таала е дале между нас. Иначе да се връщат делата към Аллах и към пратеника Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, всеки един на своя начин тълкува. Някой има тълкование такива, че вместо да оправят състоянието, още по-лошо състояние правят или решението. Така също в някои дела в държавата, в власт може да създават голями проблеми. Значи всеко едно решение под хилафът, под изпълнението на хилафът може да бъде най-доброто решение. Затова колкото ахмедици, колкото трябва да бъдат благодарни, това е малко. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещание Месия, това е казале, и това е много важно, че изпълнението, ако е от сърцето, тогава в сърцето има едно светлина и в душата има едно спокойствие и вкуса. И наистина това е нивото на духовна система, и това е нивото на за всеки един от неговия възможност
че има светлина в сърцето за изпълнението, дали има в вкуса в душата, душа е спокойна. Ако всеки един наблюдава на себе си, тогава всеки може да разбере, че неговия изпълнение доколко колко той изпълнява заповедите на Аллах и колко изпълнява заповедите на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и колко той изпълнява чрез Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, който Хазрат Масия Мауд алейхи салам, който система е създале. Ако няма в изпълнение светлина в сърцето, тогава няма файда, че тази изпълнение не е истинско изпълнение. Да, когато изпълнявате на властта изпълнението, тогава ще има спокойствие, ще има, но светлина няма да има. Да имате духовността да увеличавате. Хазрат Масия Мауд алейхи салам е обясниле, че няма нужда толкова трудността, колкото нужда има за изпълнение, колко човек иска да труди, ако няма изпълнение, тогава не може да получи светлина в сърцето и нето в живота спокойствие. Тези хора, които на своите молитви и на своите ибадати много гордеят, че те правят и отказват от изпълнението, те не са наследниците на Ислама. И още едно нещо за изпълнението. Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казали, че на изпълнението означава, че да колите на себе си, един вид да убивате на себе си или да кланете или да колите на своята гордостта заради Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и заради Аллах Таала и заради техните заповеди, тогава ще имате добро ниво на изпълнението, иначе не е възможно, че да имате съвършено изпълнение. Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казали, че много голями набожни хора те казват, че ние вярваме на един Аллах и всеко време те споменават на Аллах Таала, като според тях ще те казват, че величието на Аллах Таала е в нашите сърца. В техните сърца може да влизат идоли и дявол. Въпреки че те може да казват, че ние вярваме на един Аллах, но заради гордостта и надменността идолите са в сърцата, които в едно време изкарват от изпълнението, от малко и малки неща, въобще не изпълняват. Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казали, че последователите истинския начин от истинското изпълнение, те на своите молитви и на своите ибадати добри резултати са получили, който за нас днес е един прекрасен пример. В един хадис има Хазрат Масия Мауд алейхи салам, основател на Джамат Ахмедия, е казали, че как трябва да бъде изпълнявате. Ако да имате един африканец роб, вашия главен, тогава на него да изпълнявате. Ако вашия глава е като грозде и пак ако може да има, то е по-малък разум или малък акъл, пак трябва да изпълнявате на него. Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казали, че никой народ не може да казва народ, а в тях ако няма единство, а те няма да бъдат едини, докато няма да изпълняват заповедите на Аллах Таала и заповедите на пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям също това е казали, че напредък и успеха е само свързано с джамата
и чрез Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам и изпълнение на джамата. Освен това няма да имате никакъв напредък. Ако тази философия да разберат мусулманите, тогава ще бъдат един много голяма сила, който не може никоя друга сила да бъде срещу тази сила, но за това ние трябва да получиме съвършен изпълнение, защото изпълнението на духовните джамати, духовните групи, Аллах Таала е казал, че за изпълнението е най-добър завършък за джаматите на Аллах Таала, че когато те ще изпълняват, тогава техния завършък е много добър, чрез който ще има добра промяна. И в светските системи или закони ние гледаме, че изпълнението какви чудеса показва. Наполеон за него казва, че той във Франция такова време е подкрепиле, когато вече Франция беше към напаст от успеха. Той се назад вървише Наполеон е казале на тях, докато вие да имате раздор и докато не сте единни, вие няма да получите никакъв успеха. Ако имате изпълнение, тогава вие ще победите и вие ще бъдете напред и ще бъдете на високо ниво. Значи тези, които добри са в държавата, добри хора, и те са били до него и те са избрали на него своя лидер. И на изпълнението, те са за изпълнението добри примери са показали. Той такова тръпка е дале в тях, че те всичко са слушали на него. Даже казва, че такъв пример са показали, че Наполеон сам е бил, на Наполеон живота е била промена, и когато той е разбрал истинския начин на изпълнение, преди само думи бяха, и тогава той е правил голяма промяна в себе си. Имало е това време, защото една голяма битка, след една голяма битка, той губил битката, и в Турция в Италия е бил затвор, и пак е дошъл в брега на Франция. Тогава във Франция нова власт имаше, нова система е било. Царя, който е биле, той е викнал на поповете или той е викнал на свещениците и е казале, че слагайте ръката и кълнете, че вие ще изпълнявате. Царя е казале, слагате на ръцете върху Библията и обещавате, че Наполеон е създале в изпълнението толкова в сърцата на хората, че ако Наполеон да върне, тогава той пак ще има властта. Той е излезнал от затвора някакъв начин и помогнали са, и после той е върнал във Франция, и той е събрал около себе си земеделици и публика, които са били вярни на него. И те не са били опитни войници. Когато царя е разбрале, тогава той е изпратил една войска с един генерал, че унищожава и на него. Случайно те са били един срещу друго на едно място, където е било едно дере, където може само няколко хора може да минават, но Наполеон е казал на своите хора да вървете напред. Те са били напред, но войниците стреляли са на тях и те са били мъртви. И после той изпратили други. И така също е станало и те.
И после те са казали на Наполеон, че не може да вървиме напред. Много малко място е, да пътя е много тесен и те казват, че ние сме дали обещание върху Библия, че ние ще бъдеме с власт, ние не може да воюваме с тях. Мястото е много малко, защото Наполеон сам е в тези войници, също той е създал тръпка за изпълнението. Той е казал на своите войници, че кажи на тях, че Наполеон е казал, че оставете пътя ни. И тогава тези, които войници са стреляли и казали са, че ние сме взели клетвата, затова ние не може да изпълняваме на Наполеон. Наполеон не е вярвал, защото той е казал, че аз съм възпитавал на войниците. Не е възможно, че те да не ме слушат, те да не ме изпълняват, защото аз съм създал на тях в вярността и в изпълнението. Аз съм учил на тях, аз съм възпитавал на тях. Как е възможно, че те на моята войска убиват? И той е изпратил още. Накрая Наполеон сам е отишъл, че как няма да ми изпълняват. И той е отишъл и казал, че аз съм Наполеон и аз съм ви казвам, че оставете, дръпнете се и дайте пътя. И тогава те властни са казали войници, че ние сме взели клетва върху Библията, но той е мислил, че той е учил на тях възпитаване така и той е, как можете да забравят? Те казват, че Наполеон е казал, моя войска ще тръгват напред. Ако вие сте забравили моето учение, тогава аз съм пред вас. Кой войник иска, той на своя цар да убива. Аз до сега съм бил вашия цар и ако вие искате, стреляйте на мен. Когато Наполеон това е казале, това предишното възпитание е върнало в себе си, в тях. Те казали са, че да живее Наполеон и са били с него. Даже казват, че от тях някой като деца са плакали пред Наполеон. И когато генерале разбрале това нещо, той е биле с другата, назад е биле, той е тръгнале, че да воюва. Тогава, когато неговите уши е стигнало че Наполеон, вашия цар, вашия лидер ви кани, тогава той веднага идвали към Наполеон и те са върнали към същото изпълнение към Наполеон. Това е труда на Наполеон, че в Франция, народа на Франция, той е създал изпълнението и училе, възпитавале за изпълнението. Хазрат Муслим от втория халиф е казале, че Наполеон или като него други лидери няма това подкрепа от Аллах Тала, който има за истинската религия, но пак те са създали една много голяма промяна, но тези хора, които правят бед, е съвсем различно. Те са различни. Бед означава на себе си да слагаш един смърт, върху себе си да слагаш един смърт, все едно да кланиш на себе си, да колиш на себе си, да бъдеш клан пред бед. Хазрат Муслим е казале, че това заповед е такъв, докато някой народ няма да изпълнява за изпълнението, никога няма да успее, докато няма в тях да има изпълнение. Хазрат Муслим от Разиаллаху та'ала анху тези думи винаги трябва да има пред вас. Ако искате един добър народ, трябва да бъдете единни и също да имате съвършено изпълнение. Освен това, само ще има напаст и Аллах Таала е казал в Корана,
वज़्कुरू नेमतल्लाहि अलैकुम इज़ कुंतुम आदान फ़अल्लफ़ बैन क़ुलूबिकुम फ़अस्बहतुम बिनिअमतिही इख़वाना व कुंतुम अला शफ़ा हुफ़रतिन मिनन नार फ़अनक़ज़कुम मिनहा कज़ालिक युबय्यिनुल्लाहु लकुम आयातिही लअल्लकुम तहतदून। यानी अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ लो और तफरीका ना करो और अपने ऊपर अल्लाह की नेमत को याद करो। तुम एक दूसरे के दुश्मन थे तो Бъдете с Аллах и бъдете единни, когато вие сте били врагове на един на друг и после Аллах Таала ви е свързали и сте били братия и кога вие сте близо, сте били до огъня, но Аллах Таала ви е отдалечили от огън, така Аллах ви показва своите знамения и това е много ясно от заповедите на Аллах Таала, но безкъсмет са тези мусулмани, че толкова ясни думи, пак те има раздор и прекалили са в раздор и тези, които блага Аллах Таала обсипвали върху тях, те са забървили и затова те има напаст и върват назад. Хазрат Масия, от времето на обещания Месия, Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам, това е състояние на мусулманите, както той е казал. Сега вече много напреднали са в напаст. Тогава време Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казал, но още не разбирате те. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, ако не сте срещу един на друго и да изпълнявате само на един, значи да изпълнявате на имама, който той е само един, който е чрез предсказанието на Хазрат Мухаммад саллаллаху, това е обещание Месия, тогава ще гледате, че как ще напредвате, как ще успеете. Преуспеете, Аллах Таала е казале, че на Аллах ръка е на върху джамата и това от думите на Хазрат Мухаммад саллаллаху ние разбираме и докато няма да бъдат единни и няма да получат и Аллах и няма да получат и другите успехи, Аллах Таала само е с тях или тези хора получат Аллах, които разбират или и те разбират само за единния Аллах, който са единни. Затова ние не може да радваме, че ние сме правили бета. Ние трябва да постигнем на дълбоко в думите на бета, че бет означава, че да бъдете една душа. Тогава ще, като едно тяло, тогава ще разберете важността за беят. Хазрат Абу Бакър разияллаху таала анху, за Хазрат Умар разияллаху таала анху пример ни е дале и за другите последователи, че тези хора са били мъдри и те са разбирали политика и когато идвале шанс, тогава те са показали много добър начин своите възможности и мъдростта. Но живота на Хазрат Мухаммад салалалаху алейхи ва саллям личи, че те въобще не разбират нищо. Съвършен начин само изпълняваха на Хазрат Мухаммад салалалаху алейхи ва саллям. Своите идеи въобще не са дали и само всичките техните разум и те са мислили техния разум и техния мъдростта, че това е нищо не е пред Хазрат Мухаммад салалалаху алейхи ва саллям. И света е гледала един ден, че след смъртта на Хазрат Мухаммад салалалаху алейхи ва саллям, как последователи на Хазрат Мухаммад салалалаху алейхи ва саллям водили са на света. И това те са показали много добри примери. Една случка има в историята, че Хазрат Абу Убайда разияллаху таала анху е бил толкова мъдър и как той е мислил за народа, полза народа, че Хазрат Абу Убайда е получил писмото на Хазрат Умар в една битката, където Хазрат Абу Бакър, Хазрат Умар, писмото на Хазрат Умар, където
Хазрат Умар е писале, че Хазрат Абу Бакър е починале и Хазрат Умар е казале на Хазрат Халид бин Валид казале, че ти ще бъдеш лидер на групата. И Хазрат Халид бин Валид не е дале това, и докато двете групи не са угодили, и това, което е било е договор от това Хазрат Халид бин Валид слагале подписвале. Хазрат Халид бин Валид казале, че попитале за тази случка и той игнорирале. Хазрат Халид бин Валид, който е бил генерал, той показале много велик пример от себе си и казале: о хора, върху вас един много праведен човек е лидер. Хазрат Мухаммад салам е на Хазрат Абу Убайда е казале, че аз съм слушал на Хазрат Мухаммад салам, че Халид е от сабията на Аллах, една сабия, и той е много мъдър в своето племе. И това е било, че на халиф решението да слушат. И днес също има такива случаи, че не е обикновено, слава на Аллах Таала, в джамата има много високо ниво за изпълнение, но има и някои от тук там, ако отказват, питат, ако взимат поста, казват, дават въпроси, защо взимате поста, какъв проблем има, къде има слабост. Ако те разбират за изпълнението, тогава няма да има никога такъв въпрос. Ние трябва да помниме, че днес също същия Коран е, в който Аллах Таала заповеди има, и на същия пророк ние изпълняваме, който ни е бил съвършен водач, и чрез хадисите ние получаваме това. Но какво състояние има на мусулманите и в техните раздори или просят пред света? Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам е казале, че днес това, което раздори има и войни има между шия и между суни, даже още има групи в ислама. Те за какво са? За това са, че те вече са излезнали, отдалечили са от изпълнението. Това е напаст. Ако те днес да бъдат единни, тогава това обвинение също ще бъде отхвърлено, че ислам е дошло чрез сабия. Последователите на Хазрат Мухаммад салам са били единни и съвършени в изпълнението, че те са победили сърцата на хората. И днес също на обещания Месия джамаат, той казва на своя джамаат, че бъдете като последователите на Хазрат Мухаммад салам и създавате на техните примери, като техните примери, за това вашето оръжие за истината да показва пред света. И когато на всеки един от нас да има това изпълнение и всеки един да създава в себе си съвършено изпълнение, и ако съвършен начин да изпълнявате заповедите на Аллах и заповедите на Хазрат Мухаммад салам, тогава ще взимате част от светлината, която Аллах Таала е дали на Хазрат Мухаммад салам. Това е много голяма отговорността на един ахмедиец, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам бейт сте правили и да и трябва да изпълнявате заповедите на Аллах и заповедите на Хазрат Мухаммад салам и изпълнявате на власт също. И само и това е пример, чрез който ние може да победиме на света, и чрез това ние може да събереме света под една ръка,
pod jedno zname, čez което ние може да махаме от света раздор и неспокойствие, както аз съм казал, че при нас има заповедите на Аллах Таала в Корана, който на нас ни е заповядано, че ние трябва да изпълняваме и при нас има живота на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям и чрез който Аллах Таала ни е казали в Корана, че трябва да изпълняваме заповедите на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям. В нас също има власт и властта на система на джамата, който ни показва, че ние време на време ни припомня, че ние трябва да изпълняваме заповедите на Аллах Таала и трябва да бъдем различни от другите хора. Аллах Таала да даде на нас възможност, че ние да бъдем такива, както Аллах Таала и каквото Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е мечтаеле от нас, ние да изпълняваме неговите мечти. Амин. Сума амин. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.